Захар Дянков. Не по-скоро Дянков и всичките. Те няма да му се излишни. Защото се строят магистрали, ама децата гладуват, стоят, се ходят, да го облече станите. Как се казвате ви? Пенсионерите. Ма и те са Пенсионерът хора. ще ми работи. Ма и А пенсионерите как са ще хора. гласува? Нали утре и вие и ние ще станем пенсионери. Не трябва така да разделяме Ами тогава обществото. давайте... Как може един пенсионер да работи? Как може? А да гладуват децата? Щом се чувства Да здрав. връщи ги връча на себе 240 лева да ги гледат две деца. Аз гледам А? 3 деца, С госпожо. храна, с лекарства, с облекло. Как ще ги гледат тези деца? Да ви ги връча? Пенсионера ще ми взима 700 лева пенсия. Вие ще баба и дядо работи. имате ли? А? Баба и дядо имате ли? Вие знаете ли аз за колко работя? Ема, спокойте се. Спокойте се. Има хора, които мислят и по друг начин. Това, че искаме да се увеличат майчинските, не означава, че искаме да се намалят пенсиите. Аз специално се протестирам за това. Добре, как може да приемем на грижа сумите да са 700 лева за майки, които сами си отглеждаме децата, Също както вие сте работили за Аз вече няма ясно. пари в нея държава има. Аз мисля, че тази млада майка, не се притеснявайте. Мисля, че тази млада майка, ако беше по-добре информирана, щеше да протестира срещу малолетни, които раждат деца, безотговорно ги изостават на улиците. Тези където ги интегрираме ли са тези или ние? Аз не Тези интегрирам където никой. искат да интегрираме, нали? Аз не виждам един човек тук такъв. Да, няма и Един да не видите. виждам. А пък аз имам 240 Само лева. се успокойте. Искате ли да знаете колко взимат от помощ тези хора? До навършване на 18 годишнина аз имам 35 лева за детето ми. А те взимат 110 лева всеки месец за тяхното дете. Едно дете, а те раждат по 5. Аз раждам едно и само едно ще родя. Защото нямам възможност да го гледаме. А вие искате ли аз да ви кажа нещо друго? Кажете. Знаете ли, че всяко раждане преди навършване на 18 години се нарича педофилия и се наказва по закон от наказателния кодекс? А защо? Лишаване. Колко наказани има? Лиша- Колко наказани има от тях? Вие считате ли се за отговорна майка? не измествайте Да, проблема. отговорна майка. А, Родители, които а, са осигурявали, които са считате ли, живеят че една с нас. безотговорна В момента майка, един измествате безотговорен проблема. родител трябва да бъде стимулиран и да получава колкото ваши, както казвате, повече от вас? Считате ли, че трябва да има критерии, с които отговорните родители да бъдат стимулирани не само с майчинство, да бъдат стимулирани с кредити, с безлихвени кредити, опрощаване на кредити при раждане на първо, второ дете, или да има една ясна Никой политика? не ни обезпечава. Ние взимаме 240 лева до навършване на 2 годишно детето. Никой не ни обезпечава с нищо. Това са пари, където взимаме. Оттам нататък, в сравнение с доходите, аз ако взимам повече пари от Колко пари искате да получава една майка? толкова, не колко пари. Въпросът е друг. Да се съобрази цената на майчинството с цената на живота. Защото живота се увеличава постоянно, месото се увеличава постоянно, млякото се увеличава постоянно, памперсите се увеличават постоянно, пюретата. Искам да се съобрази цената на живот с цената на майчинство. Не искам да е точно формена сума, но както се увеличава заплатата, както се увеличават пенсиите, както се увеличават заплатите на всички, на лекари, на училище, на учителите, искам така да се увеличава и не моето майчинство, за всички майки, където ще раждат. Да има стимул една майка да ражда, една българка да се чувства горда, че е майка, а не да се чувства унизена от това нещо. Тя се страхува, всяка една българска майка се страхува да ражда. Вашето детенце на колко години? На година и 6 месеца. Вие ще го оставите ли на пътя безпризорно? Никога няма да се ставя детето. Тогава можем ли да стимулираме такава безотговорна майка? Не може да стимулираме. Значи трябва да има критерии. За отговорни майки като вас, за отговорни родители, а безотговорните да не бъдат стимулирани, защото те раждат и без стимул. Те нямат стимул. Те на 16-18 години вече имат по 5 деца. Но всички... Промяна в закона трябва да има. Тя изобщо не позволете майки, без които нямат закров, достатъчно от фонда. Това да имаме предвид тези